Хората какви ангели оправят? Аз какви мечки трябва да се боря? Сяка става въпрос за ангелчета. Че аз звън на това момиче, където се запознахме в супермаркета днеска. Да, кой? Какво става, красавица? Аз съм оня готин от супермаркета днеска, където се запознах. Глупости. Днес в супермаркета с никой не съм се запознавала. Само имаш един олигофренд, който ме хвана за задник и повтаряше ръфам. Yes, и тя ме помни. Та... гледам, че и за теб е било любов от пръв поглед. За първи път съм трябва да не се изгубих в собствения си апартамент. Я да извънна пак аз не те. Ало, да. Къде е тази красивата, където си говорих с нея преди малко? Аз съм и гадже. Добре. Като свободна ми звънна. Какво като е свободна, бе? Ако те намериш, ще смачкам. Ти знаеш кой съм аз, знаеш с кой говориш. Баща ми е световен шампион по бокс. Цялата полиция зад него ще смеля. Тренирал съм 2 години балет, така да е, бокс. Просто смачкам отбор. Петър явно е тук. Тати, ти си трезвен? Случва се. Тате! Да. До сега говорих с приятелката си и мисля, че нещата са сериозни. И аз какво да направя? Мога да се изнеса вкъщи. Утре ще дигам банкет. Това сигурно е тя. Тя му среща. Що се смаша, бе? Ела! Аре, бе, айде вие колко си голям, нещастник. Аз ти се закрил за тази врата. Айде да минем. Ти и цялото семейство си страхливци. Какво става? Егорче, как те нарече? Страхливец. Кой ще наречеш страхливец, бе? Да, ти си герой. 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 Мъж на народа. Човек на честта. Покровител на бедните. Робин Худ. Така. Чест на народа. Коя правда? Алкохолик. Ако се намеря работа, ще се незаменим. Така. Какъв хубав банкет ще стане. Тате? Какви сте неща? Стявам ти багажи. Ще дигам банкет. Не се изнасяш. Заповядай. Аз няма се изнасям. Не, с момичето ни се получиха добре нещата и си оставам тук. Петре, понякога си седя и си мисля, а понякога само седя. Ама, тате. Не прекъсвай врага, когато греши. Добре.
Никога няма да има щастие за дъртия Фройд.